Медийна новина: от 30 април Нова телевизия започва излъчването на втория сезон на популярния сериал "Бягство от затвора". Миналата година филмът спечели Златен глобус за най-добър телевизионен сериал, а наградата, която самите актьори приеха за най-голямо признание, е тази на публиката за любим нов драматичен сериал за 2006. Един от главните герои на "Бягство от затвора", Робърт Непър, който изпълнява ролята на Ти-Бек във филма, е у нас за снимките на нова продукция "Хитмен". Костадин Филипов разговаря с холивудската звезда броени дни преди началото на втория сезон на "Бягство от затвора". Аз не съм никой. Привидно обикновен, но с осанка на хищник. Това е първото впечатление от Робърт Непър. Актьорът превъплатил се в ролята на изнасилвача-убиец Ти-Бек от поредицата "Бягство от затвора". Робърт Непър вече втори месец у нас за снимките на високобюджетната кинолента "Хитмен". Разговорът ни обаче беше основно за ролята му в сериала, чийто втори сезон започва по Нова телевизия в последния ден на април. Във втория сезон ще видите, че търся помощ от няколко човека, които не знаят, че съм хладнокръвен убиец. Че съм изнасилил и убил толкова много хора. И то с двете си ръце. Интересно е, защото камерата приближава наистина близо и когато някой вбеси Ти-Бек, той прави тази физиономия. И все едно, че казва: "Ще се наложи да те нараня." И само публиката, която гледа сериала, знае това. Робърт Непър дължи актьорската си кариера на майка си. Тя е работила в отдел към обществения театър в Фримънт, Охайо. Тази среда запалва интереса на 9-годишния Непър към изкуството и го ръководи много години в работата му в театралните постановки и гимназиалните продукции. По-късно той завършва драма в Northwestern University. Актьорът повдигна завесата на втория сезон на "Бягство от затвора". В края на първия сезон ние всички се разбягахме в различни посоки. Пак тогава видяхте, че отрязаха ръката на Ти-Бек. Главната му цел в началото на втория сезон е да върне ръката на мястото й. Ръката ми е в онази кутия от часове и умира. Няма гаранция. Както винаги в живота ми. Голямата цел, която беше загатната още в първия сезон, са парите. Има доста голяма сума скрита някъде навън. $5 милиона. Може да се обзаложим, че всеки от тях ще тръгне да търси парите. Всъщност, историята на втория сезон се развива, докато всички се опитват да намерят парите. Кой ще открие 5 милиона и какво се случва с другите герои от "Бягство от затвора"? Всяка делнична вечер от 30 април по Нова телевизия. You watch Prison Break only on Nova TV.